Hello. Hello. Jumbo. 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 How are you? Съм върху цимента на мост. Минах река, която беше придошла сериозно. км с велосипед в Африка са добър пример, че временно поставената диагноза, съвременното лечение и надеждното проследяване водят до нормален живот. За всички пациенти с пулмонална хипертония и тромбоемболична форма на пулмонална хипертония.